Има празник днес в Аграба и вълнени екипи. Хора идват на тълпи насал, защото има сватба и всички се радват. Има празник днес в Аграба, не пропускай този миг. Ако ти си просяк или шак, тръгвай, не се бави. Веднага слагай дрехи прилични. Чорбанът ще те пази от силен труд. Какви са те здранкулки безлични? Сега ще ти покажа какво е вкус. Има празник днес в Аграба, трябват нови цветове. Ще си взема четка и боя. Идвайте с мен. Ще сме идеалът и се женем този ден. И всеки тук е триумфен. Това ме прави тъй щастлив и вдъхновен. Кой ли е като мен? Представете си скаутски лагер. Или пък жарки танци до зори. Но сватбите са най-опасни. Храната е ужасна, а танците са... Има празник днес в Аграба, будят нашите сърца. Ако този просек стане принц, значи аз го мога. Вярвам ти за Бога. Има празник днес в Аграба, но защо е този шум? Нали момъкът е с нисък ранг и може би с малко ум? Сега отиваме към двореца, където ще празнуваме до късна нощ. Далече е Джафар, злодеят и жрецът. Всички са щастливи. Кой би сторил нещо зло? Има празник днес в Аграба и за обир иде час. Сега се тъпчат с хайвер, след малко ще усетят какво им готвя аз. Има празник днес в Аграба, пълен с лъскави неща. Харесват ми, признавам аз. Знам, че ако слушам, подарък ще получа. Поръчахме ухаещи рози, слуги, които справят се с замах. А шаферките как ме тормозят? Колко сте хубави, за мико не мях. Има празник днес в Аграба и ехти фанфарен звук. Но пък нещо липсва, май, аха! Няма съпруг. Има празник днес в Аграба, тъй щастлив е този ден. И пак съм с вас, приятели, дворецът днес очаква мен. Има празник днес в Аграба, само мой, а не на друг. Твърде дълго чаках този миг, ехтият камбани с меден звук. За първи път дъхът ми се спира. За първи път се влюбва някой в мен. Някой, който всичко разбира. Стига глезоти, направо съм сразен. Има празник днес в Аграба и започва ей сега. Готов бъди, звезда си ти! Хайде, момко, улови ми га! Сега ще се оженят! Сега ще се оженят. Сега ще се оженят! Подаръци ще има. Сега ще се оженим. Сега ще се оженя. Ще има празненство. Ще празнуваме. Ще празнуваме. Помогнете ми. Не мога да се спра. Някой да потърка лампата. Някой да потърка лампата. О, да, чувствам го. Стига толкова.